тази област в България. Тук мога да кажа доста добър опит за това как се кандидатстват по програми. Ще студуват опит с една много интересна концепция Community Support, така е гълча. Тя възникна 60-те години в Швейцария, след това има и в Япония, други места. Идеята на тази концепция с някои думи е, един фермер казва, че за година му трябва да отгледа, да кажем, 3 декара домати и трябва 10 декара. Намира си 20 човека от града и казва, ми дава, ели това са част от самото началото, след това, когато останат доматите, те започват да носят щайни домати и те му дават останалата част. В този начин се поддържа местното производство и може да